А, ти ме снимаш. И здравейте, хора! Това е един бонус епизод, който с Морах се решихме да направим. Нещо подобно на таймлапс, в което да покажем как изпълняваме един от ачивментите, в който говорихме за миналия епизод. Как копаем над един спаунер на зомби и скелети, всякакви прости. Скелети, кейв, спаунер, то трябва други. Как копаем нагоре и стигаме до океана. И водата, която пада надолу, да могат чудовищата в нея да се отдавят. И това е ачивмента. И понеже всичко е копаене простотия, решихме да го направим като таймлапс, в който да ви пуснем една хубава музичка, вместо да чувате нашите пискливи гласове. И да, за това е. Enjoy!
чакаме да почнат седалата. Айде! Виктори! Yes! Браво! Айде! Добре!